Днес е сряда и си вземам отпуск. Днес няма да се кара колело, въпреки че съм на колелото, и отивам на плаж. Крайно време, вече 5 дни съм тук, крайно време е да отида на плаж. Сега друг е въпросът колко време ще изкарам. Ще се постарая максимално да бъде по-дълго. Сряда е, средата на седмицата. Надявам се да няма прекалено много народ, защото аз не обичам навалиците по плажа. И вятъра е северен, не е като вчера южен, така че се надявам да е малко по-хладничко. Да се обърне водата, да не е тази ледената вчерашната вода, а да се върне една топлата вода тук към брега, да можем и да се къпем. Не само да стоим на плажа и да гледаме тъжно морето и вълните. Тръгнал съм сега на север, може би, ще се търся по принцип някъде спокойно място, тук бряг голям, би трябвало и нашето място да е някъде тук, може би към Камчийски пясъци, най-вероятно ще има бутане яко пясъка, докато намерим такова място, защото всички достъпни места са пренаселени края на юлия. Така че да видим какво ни предстои. Имаше една идея по някое време да отида в тая посока, където не съм ходил, към Долен и Горен Чифлик. Ама тъй като тя няма да е много амбициозна задача, за сега я отлагам. Ще видим колко ще ме домързи на плажа, колко ще издържа. Чудех се предварително как да го направя. Първо да се направя разходката с колелото и после на плаж. Ама наделя идеята, че е по-добре сутринта на по-слабото слънце да съм на плажа. А вече когато стане прекалено силно, повече не мога да издържа на плажа, да се метна на колелото и да тръгна. Сега то ще трябва да се върна обратно до хотела, защото съм се натоварял тук, чадъри, хавли, бля, освен всичко останало. Така че да оставя тия чадъри, ще ми пречат да въртя в момента. То ми опира в крака. Ето е така. Постоянно ми опира в крака. И не е добре работата. Няма да мога да се върти добре. Няма да ми е приятно. Затова може би ще се върна до Шкорпиловци да ги оставя. И след обяд по някое време да се организирам нещо, но това е само сферата на вероятностите. Работниците правят оборка, браво. Така, единият вариант е тук да влезна долу, но тук предполагам, ще е много населено. И с това хайде да продължим. Първо да видим Камчийски пясъци, после ако не станат нещата, тогава може да се върнем тук по тия брегове. Тук понеже са много лесно достъпни с кола и нещо нямам им доверие, че ще се задържат дълго време непрестъпни. Така, вече наближаваме билото и от тук почна едно спускане. И така те. Тук е приятно прохладничко в гората на спущане. Но, за съжаление, приключва. Спущането след малко приключва и търсим надясно пътчето за Камчийски пясъци. Пак ще се борим с нея шибани, меки пясъци, които даже и фетбайка не може да преодолее. Насака сме натварени с това чадър и такова и не можем да въртим добре. Има голяма вероятност да паднем. Че този път са натварени байк. Това сигурно вече към 45 кг цялото тегло, ако падне отгоре ми, ще бъде трудно за ставане. Така, то първия път го пропущаме и търсим втората отбивка. Тя трябва да е някъде наблизо. И да поемем през гората да видим Аджаба ако не е приготвила съдбата днес.
Мисля, че това е там. Трябва да е отбивката. Да, това трябва да е. 6-та. 5-та. Това се разтърга пак. Това ще е. Да, лошо не лошо, такова е положението. Защитена територия уж. Бля. Да видим какво имаме сега тук. До тук с карането на колела. От тук почва бутиковото каране. Колелото напред и аз след него. Като го бутам. Въпросът е как да стигна. Вълнисто е. Морето е вълнисто. Като гледам отвъд такива вълни идват. Това няма да е много удачно за плаж. Тук е дълбоковат. Тук има един песък. Същев път. Мале. Като знаме тук, че има прибой край брега. Има и скали, които сега в тези вълни не се виждат. Как да влезе тук? И там, където се разбиват най-вероятно с скалите. Дали ще може да се кара покрай водата? Дали да се пробваме? Да видим колко е меко тук. Стой бе, назад, море такова. Бегай бе, не виждаш, че си солен. Не ставаш за китайци, вече съм се обегал и коляното. Така. И първи опит. Ай. Давай, карал си. И друг път се карал по брега. Извърта задника. Не иска. Тук много мековат. Да видим по-нататък дали ще се оправи. Дали ще успее да заканти. Не, вървим. Вървим с педалите напред. Интересно, ама не е това, което търся. Бегай бе, море. Виж, че се нахални ти. Не ще. На педали не ще. Баци. Много да сме до тук. Да, стоп.